Здравейте, аз съм Яна. Сега ще ви покажа как можеш да направиш шпагат. Първо, трябва да се разтегна много добре, защото иначе, ако го направиш, може да те заболи. Ето от тук. И може да стане много лошо. Мога да ви покажа разгрявка, както и след това шпагат. А сега ще ви покажа ляв женски шпагат. Но преди това трябва малко да се разтегнем. Трябва да направим нещо, примерно като пеперутка. Пеперутка се взимат краката и те така правят нагоре и надолу, нагоре и надолу. После можем да вземем единия крак, да вземем и другия и да прехвърлим и да си махнем ръцете. Сваляме. После можем да направим напън, който не е толкова лесен. Ето така трябва да седим до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, може би трябва да се продължи тренировката още. Половин час няма да го правим. Може направо да направим шпагат. Но трябва да сме много внимателни. Пускаме ръцете и седиме така. Докъдето можем, за да направите хубав шпагат, трябва да видите няколко минутки. Чакайте да обърна телефона, за да можете да видите, че съм направила хубав шпагат. Не се вижда хубаво и задния крак, но мисля, че става. В другия ми клип ще ви покажа как можете да направите страничен шпагат. Довиждане на другия ми клип.